Всеки човек има нужда да преживее Бог като баща. Защо? Защото има един факт, има едно дело, има една случка, която направи така, че всеки човек в една или друга форма да страда от отхвърляне, да страда от липса, да страда от този сирачески дух, от този менталитет на малоценност, на страхове, на неувереност. Всеки човек преживява това и това е рефлект или последствие от една случка, която се случи в Едемската градина. Ние знаем, че когато Бог създаде Адам е нямал своя майка, нито своя баща, неговия създател, този, от когото той идва и този, който познава като свой баща, е бил Бог. И знаем, че когато греха е дошъл в живота на Адам и Ева, греха отделя човека от Божието присъствие, от това бащино покривало, от това усещане за протекция, за любов, за грижа, за защита. Греха разделя човека от това усещане. И след това идва едно последователно предаване на всички поколения, независимо расата, независимо цвета на кожата, независимо езика. Това се предава на всички поколения по целия свят, във всеки човек. Тази неувереност, отхвърляне и в определени моменти малценност. Ето затова всеки един човек има нужда да преживее своят родител, да преживее любовта на Бог като Бог баща, да достигне до това място, да се обръща към Бог и да има това взаимоотношение с Него като баща. Така че едно от най-основните неща е това ние да преживееме Отец. Най-основното нещо за един християнин и за един човек. Ето затова ние виждаме в Библията Исус, главното служение на Исус, освен че Исус изцеляваше болни, гонеше демони, спасяваше хора, достигаше ги, даваше им шанс и променяше живота на хората, ние виждаме, че едно от главните неща, които движеше този вид служение на Исус, бе факта, че Исус дойде да разкрие волята на не просто Бог, не просто на Яхве, както Израел са го познавали, но Исус дойде да разкрие волята на Отец. Исус дойде в земното си служение да разкрие Отец. И именно за това на много пъти Исус казва: аз правя това, което виждам моя Отец да прави. И във всяко нещо, което Исус правише на земята, той акцентираше, че това е дело, което той вижда в Отец. Защо? Защото Исус презентираше Отец. Исус издигаше Отец. И пак казвам, той не просто издигаше Бог с неговите имена, Йехова, Рафа, Нисим, и така нататък, че имената, с които израелтяните познаваха този Бог. Но Исус го презентираше по един нов начин, по един по-дълбок начин. Исус презентираше Бог като баща. Исус презентираше едно взаимоотношение, което човека до сега не познаваше, което човека след грехопадението до сега не познаваше. И това е едно от най-главните служения на Исус на земята, когато той живееше на земята. Да презентира Отец, да презентира взаимоотношението с Отец. Той презентираше и учеше и показваше на хората покрай себе си, на учениците, какво е неговото взаимоотношение. Много често Исус казваше, много често, когато Исус правеше нещо и Исус казваше на Отец: Господи, прослави мен в тях и така нататък, но всъщност Исус показваше един модел чрез своето ходене, чрез своето говорене, чрез своето действие и чрез своето обращение към Отец, един модел на останалите, които го следваха. И Исус искаше да им покаже, че има едно по-дълбоко ниво на познаване на Бога, на взаимоотношение с Него. И това е дълбоко, и това е взаимоотношението с Бог баща. И както преди малко казах, Исус дойде в човешки образ, за да възстанови точно това взаимоотношение. Защо? Защото Адам беше изгубил това взаимоотношение с
близостта с Бог, протекцията, бащинството на Бог, чувството на увереността, чувството на сигурност, чувството на как да кажа, липсата на страх, нали, всичко това Адам го чувстваше. Защо? Защото имаше това покривало. Той имаше тази увереност, че Бог е с него. И увереността, идентичността, подобието на Бога, то се изразяваше. Защо? Защото Адам ходеше в своята принадлежност, която принадлежност принадлежеше на Бог, неговият Създател. И Адам не познаваше нищо. Но след това казахме, че човека загуби това взаимоотношение и Исус дойде да презентира. Исус дойде, за да покаже. И Исус дойде в този човешки образ, като човек, за да възстанови падането и отделянето на хората от Отец в Едемската градина. И това, което всъщност Адам изгуби в Едемската градина, взаимоотношението, близостта с Бог, Исус го възстановява на кръста. Исус ни извежда чрез делото на кръста в друго измерение, в измерението на познаването на Бог като наш родител, и Той променя нашата принадлежност в принадлежност на деца на Бога. В Римляни 5 глава 15 стих се казва: Божия дар обаче не е като прегрешението. Нали? Това е много важно да чуем този стих. Божия дар обаче не е като прегрешението, защото ако прегрешението на един стана причина за смъртта на мнозина, то много повече Божията благодат и дарът на благодата, която е у единия човек, Исус Христос, се изляха преизобилно върху множество хора. И тук това слово ни казва, че чрез греха на един дойде прегрешението, отделянето от взаимоотношението, загуба на взаимоотношението с Бог. Но също така ни казва, че ако чрез един човек дойде това прегрешение, което докара смърт в взаимоотношенията ни с Бога, то много повече Божията благодат, която е изляна чрез Исус Христос, сега се излива преизобилно върху множество хора, така че те да бъдат възстановени в взаимоотношението си с Отец. Именно за това Исус казва в Йоан 14 глава 6 стих: Аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Исус показва чрез жертвата си пътя, защото Исус стана тази изляна Божия благодат, така че тя да се излее върху мнозина. И къде сега днес е благодата, която се излива върху мнозина, така че те отново да имат това взаимоотношение с Бог и да преживеят това усиновление и любовта на Отец. Тя се излива в жертвата на Исус. Именно за това, когато един от учениците попита Исус е как да достигнем до Отец, как да намерим Отец. Нали, това е в Йоан 14 глава, може да си прочетете. Филип беше този, който каза на Исус: покажи ни Отец. И Исус се обръща към него и му казва: ако си видял мене, този, който ставам жертвата, аз този, който ставам тази изляна Божия благодат, ако си видял мене, видял си Отец. И след това Исус продължава и казва: аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. И доста пъти, четейки това, може би не го разбираме, но трябва да знаем, че тук Исус, когато казва: аз съм пътят, истината и живота, Той не иска да се изтъкне, Той не иска просто да си придаде някакъв вид, защото нашия Господ в своето служение тук на земята ходеше изцяло в смирение и изцяло в чистота. Затова и беше обявен чрез Духа на святост и така нататък, че знаете писанията. Но тук искам да акцентирам на това, че Исус казва: аз съм пътят, истината и живота. Не просто да изтъкне нещо пред учениците си, а за да покаже пътя. Той искаше да им покаже, че сега с една дума, сега аз ставам тази жертва. Сега аз дойдох, аз съм пътя. Сега тези, които приемат мене, те влизат в това взаимоотношение с Отец и те могат да преживяват Отец. Обаче,
И какво означава да преминем през Исус? Ето тук ще разгледам тези няколко неща. Какво означава да преминем през Исус пътя? Защото той казва, аз съм пътя. Това означава, че трябва да повярваме в Него, да повярваме в жертвата и да я приемем безусловно, защото в жертвата е взаимоотношението с Отец. И тук само искам да кажа нещо важно. Днес ние доста често декларираме, че Исус казва, че Той е пътят, истината и живота. Но сега тук е времето ние да се замислиме какво всъщност означава това. Нали? И знаеме, че това означава, че трябва да повярваме в Него и че само чрез Него, нали, достигаме до Отец. И знаеме тези неща, но сега е време ние да се задълбочиме какво означава наистина да преминем през Отец, какво означава наистина да минем през този път и да достигнем до сърцето на Бог Баща. Това означава, че трябва да повярваме истински в Исус. Какво означава истински? Да повярваме в Неговата жертва изцяло на 100% и да я приемем безусловно. Тогава Исус за нас става пътят. Тогава ние ходим в този път. Тогава ние се намираме в този път. Тогава ние влизаме в Него. Едва когато повярваме на 100% в Неговата жертва и я приемаме безусловно. Защото че приемайки безусловно жертвата на Исус, ние се позиционираме в пътят, който ни прекарва в взаимоотношението с Отец. И друго важно нещо, което трябва да кажем, е, че липсата на откровението, на дълбочината на жертвата на Христос, липсата на разбирането и на приемането на пълнотата на жертвата. Защо казвам пълнотата? Защото днес много хора определят жертвата само с това, че един ден ние ще отидем в рая. Но ето тук искам Святия Дух да отвори ума ни и да осъзнаем тази истина, че липсата на откровение и липсата на приемането на пълнотата на жертвата, всичко каквото е в жертвата, да познаем какво е в жертвата и да го приемем, тази липса ни пречи ние да преживееме Отец, защото когато ние не преживееме пълнотата и не приемаме с тази детска вяра пълната жертва на Исус Христос, тогава вината, осъждението и мислите, че сме недостойни, ни държат в плен. И този плен прави бащата невидим за нас. Този плен ни прави така, че да знаем, че там има един Бог, че този Бог ни обича, но вината, осъждението заслепяват, карат ни да се срамуваме от този Бог и ни пречат да повярваме, че освен, че този Бог ни обича, Той е наш баща и Той иска взаимоотношение с нас като Негови деца. Днес много хора питат как да имам взаимоотношение с Отец, как да преживея Отец. И днес аз съм тук, за да ти кажа, че е необходимо първо да преминеш през пълнотата на жертвата. Какво означава да преминеш през пълнотата на жертвата? Означава, че е необходимо да повярваш на 100%, че ти си оправдан в тази жертва. Необходимо е просто като едно малко дете да приемеш тази жертва, независимо какъв си, какво си направил, дали си китка за мирисане или си малко, или си кактус, нали? Независимо от тези неща. Да приемеш пълнотата на жертвата означава да отидеш такъв какъвто си и да повярваш във всичко, което Библията казва, че имаш в жертвата. И само когато ти приемеш, прегърнеш пълнотата на жертвата като едно детенце, може да не бъде много послушно детенце, може да бъде детенце кактус или китка за мирисане, както преди малко казах, нали? Но да прегърне пълнотата на жертвата. Едва тогава ние можем да видим Отец, ние можем да се обърнем към Отец. Защо? Защото в нас идва увереност, че Той сега ни приема такива каквито сме и че Той сега не ни вижда през призмата на това
какво сме направили, но ни вижда през призмата на Сина си Исус Христос. Вижда ни през призмата на кръвта на Христос. Вижда ни през призмата на очистването, което сме преживяли чрез жертвата на Исус Христос. Но отново казвам, ако ние не приемем, ако ние не позволиме откровението да дойде по такъв начин в нашия живот, ние мислиме, че Бог ни вижда с всичките ни недостатъци и вината, срама, осъждението просто покриват Неговото лице. На знание знаем и казваме, Бог ни обича, Той е наш баща, но отвътре взаимоотношението, откровението, общението и преживяването на свободата, която идва от истинското откровение и преживяване на Отец, липсва. Така че, за да преминем, Исус казва, аз съм пътят, истината и живота. И само през мене казва, може да минете, аз съм пътят към Отец. Аз съм пътят към вечността, аз съм пътят към Бог баща. Аз съм този, който ви превеждам в това взаимоотношение. Но ако не приемем пълнотата на жертвата, това взаимоотношение остава невидимо за нас и остава далечно, добро, красиво получение. Пак ще повторя, липсата на откровение и приемане на пълнотата на жертвата на Христос ни прави да не можем да преживеем Отец, защото вината, осъждението, мислите за недостойност ни държат в плен и правят лицето на Отец невидимо, далечно за нас. Защо? Защото там има чувства, емоции, там няма тази пълна свобода, защото липсва прегръщането на жертвата като дете. И тази вечер аз искам да те насърча, ако досега си отивал при Исус като голям човек, зрял човек, така си отивал сериозен, тази вечер ще те преканя и ще те призова да отидеш пред Исус, да отидеш в тази жертва като едно дете. Именно за това Исус казва, бъдете като децата. Защо? Защото децата отиват и те вярват, че ще получат милост. Децата отиват и те не питат какъв съм, ама защо съм, ама какво прави и как го прави, и защо го правя. Децата не отиват по този начин. Децата просто отиват с една невинност и с едно отворено сърце да приеме. Така че ние трябва да отидеме в жертвата, пред жертвата като деца. И тази вечер много силно усещам това. Докато го казвам, просто много силно усещам това. И тук ще ударя малко, ще поставя малко пауза, за да те заведа, за да те приканя. Този път, ако до сега си отивал и си се покайвал и си декларирал, че вярваш в жертвата, но някак си не си получавал пробива, сега ще те помоля да оставиш твоята зрялост в кавички. Ще те помоля да оставиш твоето отношение на голям човек, който отива пред жертвата. И ще те помоля да застанеш като едно дете, точно в този момент. Като едно дете. Какво означава като едно дете? Едно дете застава пред своят родител, застава независимо дали е направил беля или каквото и да е. Той застава с разбирането, че ще бъде окъпен, че ще бъде окъпен, че ще бъде облечен. Сега ще те помоля, застани като дете пред Бог. Ако до сега си отивал пред жертвата и си искал да приемеш жертвата на Христос, но същевременно си искал като голям човек нещо да му дадеш в замяна, да му се отплатиш с нещо, сега е времето да отидеш просто като дете и да приемеш пълнотата, прошката, праведността и усиновлението, които идват от тази жертва. Просто да кажеш, няма какво да ти дам, Исус, но тази вечер достигам до едно ниво и до едно разбиране, че просто трябва да приема като дете. И аз приемам като дете. Отказвам се да се боря с разсъжденията
как да приема тази жертва, ама аз това правя, ама аз второто правя. Аз се отказвам да се боря с тези разсъждения на голям човек и просто решавам да бъда дете в Твоето присъствие и с отворени ръце. Можеш също да отвориш ръцете си и да направиш така с отворени ръце. Приемам прошка, приемам оправдание, приемам усиновление, приемам идентичност, приемам мястото, което ти си ми дал. Заставам като дете и казвам от днес няма да се боря за място, няма да се боря за праведност и няма да се боря за прошка, но просто ще ги приема. Халелуя! Халелуя! О, халелуя! Да, просто ги приеми. Наистина усещам как Бог прави нещо в нечие сърце и можеш да ми пишеш налично или в коментари, просто да свидетелстваш за това, но аз виждам как идва почивка. Аз виждам и усещам в духа си как идва почивка от това, че ти разбираш, че трябва да приемеш от тази жертва като дете. Просто да отидеш с тази детинска вяра и да сграбчиш и да приемеш. Усещам как идва почивка от разбирането, че просто трябва да се откажеш от мисълта, че трябва да дадеш нещо и че понякога някои хора казват, тя жертва, ама виж аз какво правя, виж ме какъв съм, виж това или виж този какво прави, жертвата, но те ограничават жертвата. На тази вечер ти остави тези ограничения и вземи като дете. Просто вземи. Бог не иска нищо в замяна от теб. Просто я вземи. Защо? Защото когато ти вземеш и приемеш по този начин жертвата на Христос, тогава ти получаваш свобода от вина и ти започваш да вярваш, че този Отец те обича и ти искаш тогава да имаш взаимоотношение с Отец. Познавайки благодата и приемайки пълнотата на жертвата на Христос, ние ставаме способни да виждаме Отец, да го преживяваме, защото жертвата на Христос е огледало на сърцето на Отец. И ако не приемаме жертвата, ние не можем да видим това огледало, в което Отец се проявява. Защо? Защото жертвата е огледалото. Жертвата е огледалото. Това беше първата точка. Исус е пътя, чрез Неговата жертва, която всъщност е огледалото на Отец. Ние можем да преживеем това взаимоотношение само когато наистина застанем на този път и прегърнем жертвата като деца. А втората точка, разбира се, казвам точки по номера, ако ти се записваш. Втората точка ще разгледаме важността на това или стабилността, която получаваме в нашата идентичност от преживяването на Отец. Сега като вярващи знаеме, че преминаваме през много неща и знаеме, че най-главните атаки са насочени към нашата идентичност. И само преживявайки, имайки взаимоотношението с Отец, само тогава ние можем да имаме тази стабилност в нашата идентичност. Ето за това е важно да имаме общение с Бог като баща. В Римляни 8 глава 15 стих се казва: защото не сте приели дух на робство, да бъдете пак в страх, но сте приели дух на усиновление, чрез който викаме Ава, Отче. Галатяни 4 глава 6-7 стих. И понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика Ава, Отче. Затова вече не си роб и ако си син, то си. Затова вече не си роб, а си син. И ако си син, то си наследник чрез Христос на Бога.
И всъщност стабилността, която ние трябва да преживееме в нашата идентичност, е стабилността ни в това да застанем като деца. Вижте, доста често ние не заставаме като деца пред Бог. Доста често ние заставаме пред Него като някои, които дори понякога ние не знаеме като какви заставаме. Дори понякога не като слуги, не знам, не мога да намеря правилната дума. Защо? Защото ние имаме една склонност да заставаме пред Бога, дори ние самите не знаеме как просто заставаме. Може би понякога заставаме пред Него като този, който може да извърши нещо за нас. Може би понякога заставаме пред Него като този, който дава отговори на молитвите. Или може би понякога заставаме с отношение на това, нали, какво да направя за теб, за да може да имам одобрението ти. И всичко това води до една нестабилност, която ни извежда от нашата позиция на синове и дъщери на Бога. Искам да ви кажа нещо. Дявола би те допуснал да оперираш, нали, би допуснал. Той не искам, но би се съгласил, нали, ако не може да те спре. Би се съгласил там да оперираш в някакво определено нещо, нали, и да правиш някакви рутинни неща за Господа, да ги правиш, да, но не би се съгласил. Може би нещото, срещу което дявола най-много се бори, е това да застанеме в стабилната позиция на нашата идентичност, позицията на синове и дъщери. Защо? Защото когато ние застанеме в тази позиция на синове и дъщери, тук Библията ни казва, че сега не си вече роб, а си син. И ако си син, то си наследник чрез Христос на Бога, което означава, че имаме наследство, което означава, че ние сме деца, които не просто така се наричаме, но имаме небесно наследство. Нашия Отец ни е дал наследство, нашия Отец ни е дал благословение, нашия Отец ни е дал благоволението си. И ние имаме това небесно наследство и дявола не иска да заставаме в тази позиция, не иска да заставаме в тази стабилност. И доста често, когато ние не преживяваме любовта на Бог като баща, когато ние нямаме това взаимоотношение с бащата, всъщност не дявола да воюва срещу нас, а ние сами се изкарваме и се поставяме в грешната позиция. И доста често казваме, ама защо не ми се получава? Аз се моля, аз чета Библията 2 часа, моля се 3 часа, ама защо отново се чувствам отхвърлена, ама защо отново идват тези мисли, че съм недостоен, ама защо ми е трудно да застана с открито лице пред Бога, с отворено сърце и с вяра, че Той ме обича и иска да ме благослови. Може би понякога питаме тези неща и отговор е, защото ние поставяме себе си в позиция, в която всъщност Бог не ни е видял да бъдем. Той иска ние да влеземе в правилната позиция, като имаме взаимоотношение с Него като наш татко. И когато ние не преживяваме бащата, когато ние не преживяваме таткото, както се казва и словото, че Бог ни е дал, Исус ни е дал духа си, нали, духа на сина сега идва в живота ни, дойде в живота ни, за да може да викаме Ава, татко, за да може да поставим вик в нас, вик, който вика, тате, обичам те, татко, имам нужда от тебе, татко, искам да те познавам, нали, да се обръщаме с него с обращението татко. Защото този вид обращение, този вид позициониране, този вид вик в нас, копнеж в нас към татко, ни поставя в едно място, в което ние сме стабилни, получаваме стабилност. И днес ние търсим стабилност. Днес ние си мислиме, че малко време се моля, както казах преди малко. Днес ние си мислиме, че малко слово четох, нали, което означава, че ние трябва да имаме качествено време с Бог. Не казвам това. Но казвам това, че днес ние не намираме стабилност, защото не знаем къде да търсим стабилността. Стабилността идва, когато ние започнем да викаме Ава, татко, когато ние викаме към таткото. Татенце, обичам те, татко, покланям ти се, татко, искам да те познавам, татко, искам да те преживея. И не само да викаме, нали, но този вик буквално да идва от нашата вътрешност, от нашия вътрешен копнеж, от нашия дух. И тогава ние заставаме в тази правилна позиция.
правилна позиция в нашата идентичност. Ние имаме нужда да ходим в тази правилна позиция на тази наша принадлежност, идентичност, защото едва когато застанем в тази правилна позиция, едва тогава ние се обхождаме от първоначалния план на Бога за нас, както се казва в Битие 1 глава, нали, че когато Бог създаде човека, Той го създаде по свой образ и подобие. И тогава Бог се удовлетворява. Ето това, което аз създадох, то е позиционирано правилно, ходи в правилната принадлежност, която е синовническата принадлежност, и този човек, ето моите деца, примерно така се казва Господ, ето моите деца ходят в правилната позиция, в своята идентичност, и те отново се обхождат в моят образ и в моето подобие. Защото това е целта на Бог. Ние да носим Неговия образ и Неговото подобие. Виж, искам да кажа също това, че доста често ние цитираме, че това е плана на Бога да бъдем образ и подобие, че ние сме образ и подобие, нали? Ама доста често или едното, или другото, но не могат да бъдат и двете, образа и подобието. Защо? Защото ние не знаем как. Искам да кажа нещо важно. Не можем да ходим и не можем да изпълниме това наше предназначение, да ходим и да се обхождаме в образа и подобието, с които Бог ни е създал в себе си, ако не го преживееме като баща. Защото образа и подобието в нас започва да се развива. Образа и подобието на Бог започва да се развива, да се разкрива в нас, едва когато достигнем до най-дълбоката точка на общение, която се нарича, която е между бащата и детето, или между детето и бащата, или между нас и Татко Бог. Тогава ние започваме да се преобразяваме, тогава ние започваме да се трансформираме. Защо? Защото ние сме се позиционирали правилно и ходиме в идентичност. И сега тук съм си написала едни неща и ще ви ги прочета. За да ходим в нашата идентичност, в образа и подобието, за което сега преди малко говорихме, ние се нуждаем да преживеем реалността на бащата, като приемем пълнотата на жертвата. Това са няколко последователни неща. Трябва да ги схванете и отново ще го прочета бавно. За да ходим в нашата идентичност, в образа и подобието, ние се нуждаем да преживеем реалността на бащата, като приемем пълнотата на жертвата като малки деца. В противен случай отхвърлянето продължава да държи области в живота ни. Всеки човек е преживял отхвърлянето, което ни е отделяло, което е дошло от Адам, нали, отделянето на Адам от Бога. Но сега единственият начин, за да бъдем заздравени в своята идентичност и да бъдем свободни от малоценност, неувереност, страх, кризи на идентичността и така нататък, и да бъдем напълно свободни в нашата принадлежност, е необходимо да потърсиме взаимоотношението с Татко и да погледнем на това взаимоотношение с вяра. Една от най-главните цели на Бог е да възстанови човека в неговата идентичност, да възстанови образа и подобието си в човека, чрез неговата бащина любов. Как Отец възстановява образа и подобието си в нас, като дава своят Син Исус Христос да бъде жертва, за да може чрез Неговата жертва да бъдем усиновени, за да може да получиме духа на Сина. Защо? Защото едва тогава ние можем да ходиме в образа и подобието, с които Бог ни е видял, да приличаме, т.е. нали, на Него, да се оформя в нашия характер. И сега ще прочета това отново. Една от най-главните цели на Бог е да възстанови човека в неговата идентичност, да възстанови образа и подобието си в човека. Но ето как го прави. Чрез неговата бащина любов. Бог даде своя Син Исус Христос, за да може бащината любов да дойде.
Не просто някаква любов, бащината агапе, безусловна родителска любов да дойде, за да може да ни възстанови в нашата идентичност и да изпълни неговата цел, която е да ходиме в образ и подобие. Всички знаем, че любовта на Бог изцелява. Нали, доста често ние сме говорили, че любовта на Бог изцелява отхвърлянето и че тя е лека за нашата душа. И е така. Но истината е, че никога не можем да познаем любовта на Бог, ако не го видим като баща. Никога не можем да познаем любовта на Бог, ако не го видим като баща. Ние ще говорим за любовта на Бог, но не можем да я преживяваме, ако не го видим като Бог, който е баща, като Бог родител. И както преди малко казах, Святия Дух е изпратен в живота ни, за да чрез него да имаме тази способност, нали, този новороден дух, тази нова идентичност, тази нова природа, да имаме способност чрез нея да се издигнем във вяра, да прегърнем жертвата и да извикаме Ава, Татко. И Бог е изпратил Святия Дух, за да ни води в това преживяване, за да ни води в това взаимоотношение. Вижте, искам да ви кажа, че Святия Дух не е изпратен в нашия живот просто за да се молим на езици. Това е Неговия дар, който ни назидава, който укрепва нашата вътрешна идентичност, духовния ни човек. Но Святия Дух има една мисия, една цел в нас – да разкрива образа на Отец, да ни помага да приемаме, да прегръщаме пълнотата на жертвата на нашия Господ Исус Христос. Защо? Защото прегръщайки пълнотата на жертвата на Господа Исуса Христа, тази жертва казахме, че тя е огледалото на Отец. И Святия Дух иска да ни заведе в това взаимоотношение. И отново ще прочета Галатяни 4 глава 6 стих, защото там не се казва, там не напразно се казва: и понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика Ава, Отче, или Ава, Татко. Святия Дух иска да постави в нас не просто обикновена дума и израз, религиозен израз, но Той иска да постави, да освободи, да ни заведе до място на откровение, нашата същност да гръмне и да копне за откровението, който ражда истински вик. Татко, имам нужда от теб, аз идвам пред теб като дете. Аз идвам пред теб, за да ме прегърнеш. Аз идвам пред теб, защото имам нужда от твоята любов. Но въпросът е колко ние откликваме и вярваме в жертвата на Исус. Отново достигаме до жертвата на Исус. Колкото ние откликваме и приемаме като деца пълнотата на жертвата на Исус, толкова нашето взаимоотношение с Бог Баща ще бъде дълбоко. Мерилото на това, доколко ние ще преживяваме Бога, Бог Баща, е начина, по който ние се обхождаме спрямо жертвата и начина, по който ние прегръщаме жертвата. Защото аз съм говорила с много хора, не за първи път получавам, нали, или проповядвам посланието за Бог Баща, и много хора са питали как да достигнем това, как да се случи. Нали, аз също искам, знам, ама не знам как да го достигна до това място. И всъщност през времето аз съм осъзнала, че кое е това, което на мен ми помага да общувам с Бог Баща? Ами помага ми това да вярвам, че тази жертва, това дело на кръста е 100% дело на изкупление, на пълна любов, на опрощение, на приемане, на оправдание. Нали? И когато аз вярвам, че по този начин Господ ме оправдава, аз имам тази детинска вяра да отида и да кажа: Татко, благодаря ти. Аз знам, че ти направи това заради мен, за да ме откупиш, за да ме оправдаеш. И много хора казват: да, нали, разбираме това послание, нали, за Бог Баща, ама, нали, трябва да внимаваме, в смисъл, за да не фамилиарничаме, нали, с това, че
понеже Бог е наш баща, и да злоупотребяваме и да фамилиарничаме, нали, с това. Но истината е, скъпоценни, че само когато ти наистина преживееш сърцето на Отец и само когато наистина ти го преживяваш Бог като твоя татко, в тебе се ражда необикновена любов, която не е просто емоционална превързаност, но тази любов е вярност. В тебе се ражда промяна, в тебе се ражда истински копнеж, не защото Бог ще ми се разсърди, нали, трябва да се променя, но едва тогава в тебе се ражда истински копнеж да ходиш в свято. Защо? Защото ти обичаш татко, ти обичаш Бог баща и ти преживяваш тази приемственост и казваш, и тогава в тебе се ражда това дълбоко поклонение, което казвам, искам да ходя чисто пред тебе. Отмахни всяка порочност, всяко нещо в моето сърце. Ела, виж сърцето ми. Тогава ти не се срамуваш да отваряш твоето сърце. Тогава ти казваш, ела и виж сърцето ми. Ела, виж какво има в мене. Аз копнея за светостта, аз копнея за това. Ти да ме променяш и аз да приличам на теб. И този истински копнеж се ражда едва когато ние осъзнаеме, че Той е наш татко, когато ние опитаме от тази любов на татко Бог. Тогава в нас се ражда вярност. Тогава в нас се ражда вярност. Тогава в моменти, когато ни е трудно, когато искаме да се предадем, когато сме изкушени да влезем в компромис, изкушени сме да съгрешиме, тази любов, това взаимоотношение, тази свързаност с татко, тази вярност, която идва от преживяването на сърцето на татко Бог, започва да вика и да казва, аз искам да остана свързан с него и аз отхвърлям всяко нещо, което би поискало да разруши и да застане между тази свързаност с моя татко. Така че ние трябва да търсим Отец и да преживеем Отец, защото само това ражда вярност. Ако се чудим, нали, как да бъдем верни, как да отхвърляме компромисите, нали, така нататък, че не, вижте, искам да ви кажа, не е чрез направи второто и петото и шестото и седмото и осмото и десетото и така нататък, че не е формула, не е правила. С правила не можеш да устоиш, с правила не можеш да кажеш не на греха, с правила не можеш да кажеш не на компромиса, но с любовта на Отец, която ти преживяваш, чрез тази вярна любов, която ти преживяваш, ти имаш силата да казваш не. Аз казвам не на греха, аз казвам не на компромиса, аз казвам не на това обстоятелство и ситуация. Аз избирам. Нали, тогава за теб става лесно. Тогава ти придобиваш сила в твоят новороден дух. Защо? Защото ти си се позиционирал и си позиционирал си себе си в тази стабилност на твоята идентичност, на праведно дете на Бога, което казва, не, съжалявам, аз не искам. Копнежът ни по Бога, любовта ни към Него и любовта, която приемаме от Него, това е нашата сила. Но въпросът е колко ние откликваме. Колко ние откликваме да търсиме този вид взаимоотношение, този вид присъствие, колко ние откликваме да прегърнем тази жертва като дете, като деца. Независимо всичко, аз приемам. Понякога, вижте хора, истина ви казвам, че ако се замислим, може би всички ще достигнем до това, че доста често отиваме при Христос, нали, и говориме за жертвата ти, Господи, така нататък, но ние искаме да се пазарим с Него. Ние веднага търсиме това ще направя, другото повече няма да направя и третото, нали, искаме да се пазариме с Бога. И обаче в пазарлъка не може да приемем, защото приемането идва чрез благодат. Какво означава да приемеш благодат? Означава да приемаш. Означава да приемаш. И колкото ние приемаме жертвата, толкова ние ще преживяваме Отец. И с това приключвам. С няколко
примера, които много добре олицетворяват два вида християни днес в църквата, които просто толкова ни помагат да разпознаваме от кои сме ние, нали? Дали сме от единия, дали сме от кой вид сме всъщност ние и да разпознаваме на какво място се намираме. И има една притча в Лука 15 глава, която Исус казва, и тази притча в нашите Библии е озаглавена Блудния син. И аз искам да разгледам тези два примера, нали? Защото тук се говори за блудния син, но също се говори и за големия син. И тук се говори за това, че и двамата са синове на един и същи баща, с едно и също ДНК, с едно и също приемане, наследство и така нататък. Но тук трябва да си го прочита по начина, по който съм си го написал, за да не се объркам. Как ще разгледаме този вид, как ще разгледаме тази притча и тази ще дам два примера. Сега е важно да чуеш това. Когато Бог е баща, дори да паднем, намираме сила да се изправим, сила да се издигнем и сила да се върнем. Ако трябва да схванеш това, трябва да схванеш това. Пак ще го кажа. Когато Бог е баща в живота ни, не просто знание, не просто религия, не просто формула, не просто правила, но когато Бог е баща в живота ни, дори да паднем, намираме сила да се изправим, сила да се издигнем и сила да се върнем. И тук давам примера с блудния син, който взе наследството, съгреши, провали се, излезе от дома на бащата, нали, знаеме притчата, но тук блудният син идва момент, в който идва на себе си и казва: ще стана да ида при баща си и ще му река: тате, съгреших против небето и пред тебе. И тук това олицетворява, това ни показва, че въпреки, че е бил блуден, въпреки, че е бил провален, въпреки, че е бил попаднал на, как да кажа, на неправилното място, нали, подвел се и така нататък, че той е знаел, че той е знаел, че има баща. Нали? Казвам Бог, защото когато Исус всъщност говори тази притча, Исус олицетворява Бог баща и там всъщност той говори за това, че Бог е наш баща и как може, нали, и дава тази картина, и затова понякога се обърквам и казвам Бог, но всъщност и с Бог е така. И пак ще го повторя. Когато Бог е баща, дори да паднем, намираме сила да се изправим, сила да се издигнем и да се върнем. Точно блудният син намери тази сила да се издигне, да преживее възстановяване. Защо? Защото той си каза: ще стана и ще ида при баща си. Ще стана и ще ида при баща си. Но, когато Бог е само господар, дори да бъдем в дома му и да правим правилните неща, ние стоим далеч в отхвърляне и неувереност. И тук примера ще дам с големия брат. Знаем, че големия брат никога не се е отделял, никога не е излизал от дома на бащата, но истината е, че големия брат е страдал от отхвърляне и той никога не е имал дълбокото откровение за взаимоотношението на сина и бащата. И тук ще прочитам от Лука 15 глава, от 28 до 31 стих, там се казва, нали, големия брат. И той се разсърди и не искаше да влезе, и баща му излезе и го молеше. А той в отговор рече на баща си: ето, толкова години ти работя и никога не съм пристъпил никоя твоя заповед, но пак на мене дори яра не си дал никога да се повеселя с приятели. А щом си дойде този твой син, който изпояда имота ти с грешниците, за него си заклал оглоено теле. Бащата му каза: синко, ти винаги си с мене и всичко мое е твое. И тук ние виждаме, че
големия брат е страдал от отхвърляне малоценно. Защо? Защото той не е бил позициониран в стабилността на своята идентичност и въпреки, че е бил син, той се е обхождал като един слуга, който е чакал одобрение, чакал е похвала, чакал е нещо специално и той не е имал откровение за наследството. Той е работил за одобрението на баща си, без да осъзнава, че той има одобрението на баща си. Той има в наследство това, което баща му има. И не е нужно баща му да му каже: направи това, вземи си това яре или това теле, но той ги има, този син ги има в правомощието си и това олицетворява два типа хора днес в църквата. Едните са тези, които дори да паднат, намират сила да се изправят. Защо? Защото те са имали преживяването с Бог баща. Искам да ти кажа, че когато ти веднъж имаш откровението за Отец и си преживявал сърцето на Отец, ти намираш сила да се изправиш и да отидеш при Него, независимо всичко. А когато дори да не си направил нищо, дори да изпълняваш всичките си религиозни практики, дори да се молиш по 5 часа, дори да четеш Библията от кора до кора, ако нямаш откровението кой си ти и нямаш това взаимоотношение с Бога, не поглеждаш на Него като баща, ти се обхождаш от мястото на един слуга, който се сърди, който страда в криза на своята идентичност. И днес искам да ви кажа, че може би по-голямата част на християните преминават в тази област на големия син. Ние често проповядваме за блудния син, но аз обичам да говоря за големия син, защото притчата с големия син олицетворява нещо дълбоко, олицетворява една дълбока криза на вярващите. Най-голямата криза в човешката идентичност идва от липса на преживяване на Отец. Нищо не може да изцели, чуйте това, нищо не може да изцели сирачеството, отхвърлянето, малценността и всичко, което е дошло от Едемската градина, освен срещата с Бог баща и вярата в любовта на Бог баща. Но отново казвам, ние сме тези, които трябва да повярваме и да се обхождаме от тази гледна точка. Не е нужно да изчакаме нещо специално да се случи и Бог да ни покаже одобрението си. Трябва да повярваме като малките деца, да прегърнем жертвата и да се обхождаме като деца, на които Господ вече е дал достъп, а не тепърва ще ни даде. Халелуя! Халелуя! Халелуя, Тате! И сега аз искам да се помолиме, защото с това приключих. Вярвам, че има над какво да се замислим и отново ще помоля, ако тези, които сега се включвате, да пуснете излъчването отново, да чуете цялото послание, ще ви помоля да отворите сърцето си, защото днес, пак казвам, най-голямата криза на вярващите е това да стоят стегнати в себе си, да стоят затворени в себе си, затворени в своята молитва, затворени в своето поклонение, затворени в своята принадлежност, защото не са преживели Отец. И всъщност проблемът не е в Отец, защото Той даде всичко. Проблемът не е в Бог, защото Той даде всичко. Той стои с отворени обятия. Пак казвам, проблема е в начина, по който ние възприемаме жертвата на Христос. Колкото повече вярваме в тази жертва, колкото повече приемаме като децата, толкова повече любовта на Отец ще преживяваме и толкова повече ще виждаме сърцето на Отец и изявено чрез тази жертва, любовта му, неговия план за нас, начина по който Той ни обича. И вижте, искам да ви кажа, че няма по-прекрасно от това човек да ходи от тази своя принадлежност и да търси лицето на Бог, като баща и да има това общение с бащата. Защо? Защото липсата ни прави потиснати, отхвърлени, малоценни, неуверени. Заставаме да се молим с обвинение, това казах, това направих, покайвам се, пък отново го правя. Защо така правя? Пак не става, и пак така, и пак иначе, нали? Всички тези мисли, кризи, вътрешни кризи, които
целят да направят взаимоотношението с Бог тегаво, трудно. А всъщност в своята същина взаимоотношението е сладко, красиво. И то те води в едно непринудено поклонение, непринудено предаване, непринудено взаимоотношение, непринуден глад за Бога. И аз вярвам, че тук има много хора, които искат да достигнат до това място. И аз искам да се помоля с вас и да отидеме отново пред жертвата, пред Христос, пред кръста, да отидеме, да видим този кръст, да видим тази жертва и да видим цената, която е била платена за нас. Ако си сляп за цената, ще бъдеш сляп за взаимоотношението. Ако си сляп за това да видиш Христос ясно разпънат, ако си сляп за цената, която Той плати за нас, тогава ще бъдеш сляп и за любовта на Бог, ще бъдеш сляп за взаимоотношението с Него. И първото място, което трябва да отидем, ако има вина, осъждение, страхове, срам, нали, всички тези неща, отхвърляне, малоценност, просто нека отидем до Христос, нека отидем до жертвата, нека отидем до това място и нека погледнем на тази жертва. Просто аз няма те карам да си представиш, защото когато говорим за жертвата за Христос, всеки има своята си представа за нея, но нека за миг да оставим нашата представа за тази жертва и нека за миг да позволим, да, сега ще отидем на това място, просто ела с мен в това присъствие. Нека оставим нашата представа за това каква е жертвата и какво е и що е. Нека оставим всички човешки представи и нека позволим на Святия Дух. Нека поканим Святия Дух, нека помолим Святия Дух, Той да ни разкрие същността на тази жертва. Нека помолим Святия Дух. Святи Душе, Ти ни разкри жертвата на Христос, защото Словото казва, че Ти си този, който разкриваш. Ти си този, който взимаш от Христос и на нас даваш и разкриваш от Него. И Те молиме, Господи, всяко посредствено разбиране за жертвата на Господа Исуса Христа, за жертвата на кръста, всяко посредствено разбиране, просто да падне от нас. Господи, всяко пазарене с жертвата, всеки пазарлък, който искаме да направим, за да може да вземем нещо от тази жертва, за да може да вземем прошка, за да може да вземем благодат, всеки такъв вид пазарлък, ние сме готови да го оставим. О, аз оставям всяко пазарене с Тебе, аз оставям всяко пазарене, с което искам да направя трансфер с Тебе, да Ти дам обещание, да Ти дам нещо, за да може да ми дадеш от Твоята прошка. Оставям всички тези неща. И Господи, аз решавам да бъда като дете. Да отида просто като дете.